И така, моята колежка иска специално да ти подари една песен от тебе. А, и на искам да подаря за ветераните една песен. Една песен на Кольо Македонеца. Обаче, що ме подарят, не се плаща, да знаете. Нали таз? Една песен за от мен за вас. Ние подаряваме песенни песни. За вас, за ветераните, нали така? От старшината. Продължаваме.